Може би не си замислил, но начинът, по който детето ти диша може да промени изцяло развитието му и дори формата на лицето му. Когато децата дишат през устата, езикът не стои горе в непцето, където трябва. Това изглежда като дребен навик, но с времето оказва огромно влияние върху растящото лице. Челюстта започва да се стеснява, зъбите се изместват напред, а носът и скулите изглеждат по-хлътнали. Нещо, което може да се предотврати, ако се хване на време. Но не е само въпрос на естетика. Когато детето диша през устата, в тялото влиза по-малко кислород. Това означава по-чести настинки, по-малко концентрация и по-труден сън. Ако забележиш, че спи с отворена уста, често се буди или има постоянно запушен нос, това е сигнал, че нещо не е наред. Добрата новина е, че има решение. Слепенките за нос на Noseway може да помогнеш на носните проходи да останат отворени и да насърчиш детето отново да диша. Естествено, през носа. Аз лично започнах да ги използвам и вкъщи и ефектът се вижда още след първите нощи. По-спокоен сън, по-малко запушен нос и най-важното – правилно дишане. В момента на сайта на Noseway има ранен черен петък с намаления до 50%. Ако искаш детето ти да спи спокойно и да диша правилно, влез в линка в биото и провери още сега.